Здравейте, приятели! С тези кратки клипчета се надявам да ви покажа какво е настолна игра с миниатюри и в частност Warhammer 40 000. Повечето от вас, предполагам, знаят за какво става въпрос, щом сте попаднали на това клипче или ако случайно сте го намерили и не знаете за какво става въпрос или сте го видяли във Facebook. Идеално, надявам се да прикува вниманието ви и поне малко да ви заинтригувам с този прекрасен, фантастичен свят. Това са миниатюри от света на Warhammer 40 000. Те идват не сгубени, не боядисани. Това е част от играта и част от заниманието, нали, да си ги събереш, да ги боядисаш. Съответно, настолните военни игри могат да бъдат в много големи, разнообразни варианти. Warhammer 40 000, Warhammer Fantasy, както вече се знае под Age of Sigmar, Malifaux, War Machine и доста други, които дори в момента не се сещам. Представете си го малко като шах, само че са много повече фигурите и всички си имат много по-специфични за тях си правила. Ще се постарая в тази поредица да ви обясня най-общо казано как се играе Warhammer 40 000, без да задълбочавам в правилата, защото всяка една фракция, те са не малко, си има собствена книга с правила и съответно собствени правила за всяка единица и така нататък. Нашата цел не е това. Независимо колко ми се иска, не мога да покрия всичко в тази поредица и ако на вас ви стане интересно, въпреки всичко ще се наложи да си поразчетете сами. Съответно, зависи коя фракция ви заинтригува. Аз съответно съм се заинтригувал с Империума, това са моите Dark Angels, те са една фракция на Space Marines. Това съответно са Хаос, те са предателите, те са били легиони, както всички останали, но за историята ще поговорим малко по-късно в това клипче. Тези, например, това са тиранидите. Те са великия унищожител на светове, откъдето минат, просто от тях нищо не остава. Но специфично за всяка фракция няма да може да почнем да говорим, защото те са изключително много. Легионите са десетки на Space Marines. Отделно всички имат различни разнообразни единици. Много са. За съжаление, България е много малка на картата на света, специално за военните настолни игри, така че правилата въпреки всичко са на английски. Някои от нещата, които мога, ще ви ги превеждам, които не мога, обаче ще се наложи все пак вие да се поразчетете, ако ви е станало интересно, за да разберете. Не е чак толкова трудно, особено надявам се да помогна малко с тази поредица от клипчета. Warhammer е една игра, която освен настолния компонент и хоби елемента е обвързана с една огромна вселена от изключително качествени романи, научна фантастика. И най-общо се разказва за историята на човешката раса около 41-то хилядолетие. Историята на хората започва някъде. Историята в тази вселена може да бъде започната някъде около 15-то хилядолетие, където човешката раса е в зенита си и е покорила безкрайни галактики, базирано на това, че са могли да пътуват на големи разстояния в едно измерение, което те наричат иматериума. За съжаление обаче иматериума станал много нестабилен и бурен и пътуването през него не било възможно, което отцепило всички колонии на Земята от Тера, от основната управляваща сила. И съответно Тера, бидейки зависима от ресурсите на тези планети, започнали феодални войни между определени фракции, които най-бруталните от тях са наричали Techno-Barbarians, колкото и странно да звучи. И това продължило за хиляди години. Около 21-то хилядолетие този въпросният период приключил. Този период от човечеството приключил с появяването на едно същество, което всички наричат в момента императора на човечеството. Никой не знае неговото истинско име, но той бил от това, което се знае за него, жив през по-голямата част от съществуването на човечеството. Той чрез познанията си, създадени през годините, създал едни генно модифицирани войни и с тяхна помощ успял да обедини човешките фракции на Тера. И тъй като иматериума се бил успокоил през това време, заедно с флотилията си и с новосъздадените си войни, които той нарекал Adeptus Astartes, въпросните легиони на Space Marines, тръгнал отново да обедини човешките колонии.
Освен легионите на Adeptus Astartes, той създал за тях 20 генерала, 20-те праймарка. Това са били практически неговите синове. Те са направени от неговия генетичен материал. И макар да са различни, всички носят негови черти, които са много специфични за всеки един от тях. Но по това време боговете на хаоса, които всъщност не са нещо метафизично, те са наистина съществуващи в тази вселена и дори обитават и материума, което де-факто го прави толкова бурно като измерение. Въпросните богове на хаоса никак не им харесало това, че човешката раса отново ще е на зенита си и на върха си и съответно, докато все още били в фаза на развитие, разпръснали праймарковете из цялата галактика на планети, които в последствие всъщност се оказва, че оформят това, което те са. И съответно императора изобщо никак не се накефил, показал един голям галактически среден пръст и взел всичките легиони Adeptus Astartes и тръгнал да намери синовете си и съответно да покори, унищожи или присъедини всичко, което намери по пътя. Всички, които не се присъединяват към неговата имперска истина. А всъщност имперската истина е според него, че всяка една религия е вредна за развитието на хората, тъй като ги спъва поради грешни причини. Да се страхуваш непознатото всъщност е глупаво. По-добре да го разузнаеш, да го разпознаеш, да го изследваш. Постепенно императора успял да открие всичките си синове и съответно с тяхна помощ разраства страшно много империята. В един даден момент той решил да се оттегли на земята и да се занимава с дълбоко забравени технологии, с които отново да помогне на човечеството. И оставил любимия си син Хорас начало на легионите, да бъде War Master. И обаче силите на хаоса не са били отказали да унищожат човечеството и най-вече императора. И съответно, чрез помощта на един от чаплените на един от легионите Word Bearers, успели да покварят Хорас към хаоса. И съответно Хорас, взимайки половината от легионите със себе си на собствена страна, се обръща се срещу баща си в една от най-кръвите граждански войни, които историята на Warhammer познава. Тя се нарича Ереста на Хорас. И дори при стеклите си обстоятелства Хорас за малко щял да победи. На финалната битка, когато вече предателите били почти победили, императора се телепортирал на кораба на Хорас, за да се бие лично с него и макар да не искал да го убива, тъй като това все още бил любимия му син. Въпреки всичко той видял, че Хорас не може да бъде спасен и не просто го победил, буквално го заличил. Но въпреки всичко Хорас успява доста сериозно да рани императора и колкото и могъщ да е, той бил почти на смъртното си легло, смъртния си одър. И тогава с помощта на лоялистите, те го качили на едно негово изобретение, което той нарекал Златния трон, което с цената на 1000 души всеки ден, 1000 сайкари всеки ден, запазва есенцията му жива, тъй като император е нужен на империума, за да съществува. И така, 10 000 години. И империята изпада в жестоко диктаторство, всичко е война и сме заобградени от всички страни от врагове. Сега, след като ви оттикчих или може би ви впечатлих с една сравнително добра история, е време да преминем към практиката. Това са миниатюри от Warhammer 40 000. Те като цяло идват несгубени и небоядисани. Много голяма част от заниманието е да ги докарате в такова състояние. Не винаги е много лесно, даже е сравнително трудно, но е много интересно. Всяка фракция си има кодекс, книга с правила, която описва нейните единици какви са, как се разпределят, какви са им правилата и така нататък. Съответно, за повече информация, по-подробна информация, може да се допитате до дадения кодекс на вашата фракция. Там единиците са групирани най-общо по типове. Това пред вас в момента са HQ, Headquarters, така наречените герои. Това, например, се казва Flying Hive Tyrant, това се казва Librarian,
Този е много по-специален герой, той си има даже име, той се казва Typhus. А това е Chaos Lord с терминаторска броня. Както може би чувате, много от нещата са на английски, за съжаление няма как да ви ги преведа, без да звучат глупаво и дори омаловажаващо за епичността, която е 40К. Затова просто няма да го направя и ако на вас ви е интересно, ви съветвам да се консултирате с Google или дори просто използвате въображението си, кое какво е. Та да се върнем на HQ-тата. Те са така наречените герои. Те са пълководците във войската и съответно поне един такъв трябва да фигурира. Те са много различни. Лайбрерия, например, е господар на psychic способностите. Те са, може да го приемете като магиосници. Typhus, например, е много, много специален. Той е върховният представител на хаос божеството Нъргъл, а примерно този Flying Hive Tyrant е просто зъл и просто много як. Но, да не се отвличаме, те, както може би се досещате, са най-централната част от войската. Не бих могъл да кажа, че са най-важната, защото всеки е важен, все пак в войната няма маловажни, но те са това, което практически обединява войската. Това, което виждате, са така наречените troops. Те са най-основната част на една армия. Това са, например, моите Dark Angels, тактически отряд, а това са култисти на хаоса. Те са, да ги наречем, пушечното месо. Реално погледнато, повечето армии обикновено имат такива отряди. Те са по-обикновени, макар че далеч не са слаби. Реално погледнато не могат и да бъдат сравнявани едни с други. Тези са далеч по-силни от тези, но пък тези идват в повече бройки. Това са друга категория единици. Те се наричат елити. Съответно, отново могат да бъдат страшно разнообразни от фракция до фракция. Това са моите Dark Angels терминатори. Те са същите като тактическия отряд, поне вътре са същите Space Marines. Отвън просто са с такава броня, терминаторска броня. Това са избраните, така да се каже, на Chaos силите. Те са същите като моите тактически отряди, също Space Marines, просто са предателите от преди 10 000 години, които са се обърнали срещу императора. А това са елити на тиранидите, наричат се Zoantropes. Те са както лайбрери на могъщи сайкари. Обикновено това са доста скъпи единици. Тези, например, по този отряд в 5 струват колкото 2 от онези 10, но са и далеч по-силни. Има специфични правила, по които могат да се избират в една армия, но за това ще говорим по-нататък как се подрежда една армия, как да си я съставим. Това са така наречените Fast Attack, бързи атакуващи единици. Те отново, както казах, са разнообразни. Това, например, са мотористи. Отново на Dark Angels, моите мотористи. Това е, както се вижда, бронетранспортьор е, нарича се Rhino. Този е малко така будлив, съответно е на хаоса, макар че тези на Dark Angels, например, изглеждат по същия начин. Това са единици на тиранидите, наричат се гаргойли. Те са бързи, движат се далеч по-бързо от всички останали, но вече за движенията на всички единици ще говорим в по-нататъчна част, където говорим как е разпределена играта и какви са нейните ходове. Макар да са пластмасови единици, създателите на играта са обмислили доста добре правилата и те са доста логични като правилата на войната. Най-важното е, че каквато и да е войската, каквато и да е единицата, сам един на лудото бойно поле на Warhammer не може да оцелее. Затова всички единици се подреждат в отряди. Тези петимата са отряд. И като всеки отряд, те трябва да се придържат един за друг. Затова има така наречено правило за кохерентност. Една единица не може да бъде по-далеч от 2 инча от друга единица. Иначе буквално рискува да бъде стъпкана или взривена или каквото и да е. Затова така са ги направили като правило, че трябва да бъдат поне на 2 инча един от друг, до най-близкия. Тоест, дори и така наредени, пак биха били в кохерентност. Играта Warhammer 40 000 се играе на маса,
с терен, единици и освен това се играе на ходове. Ходовете са следните. Има фаза за движение, сайкик фаза, за която ще говорим по-нататъчен епизод, стрелкова фаза и фазата за близкия бой. Фазата за близкия бой и сайкик фазата са доста по-обширни, затова ще ги разгледаме в друг епизод. Този епизод ще говоря за движението и за стрелковата фаза. Движението в играта Warhammer се осъществява в инчове. Самата игра е създадена в Щатите от Games Workshop и съответно за това те са избрали инчове, тъй като там използват инчове за движение, за измерване на разстояние. Повечето единици съответно си имат специфични правила според типа единица каквато са. Този тактически отряд и тези примерно терминатори, макар да са различно групирани като трупс и елити, те се движат по 6 инча. Като правилото за кохерентност въпреки всичко си остава. Когато започнат движението си, когато завършат движението си, те трябва да са на максимум 2 инча един от друг. Този Librarian, както и тези единици, също се движи по 6 инча в фазата с движение. Много важно е, че те могат да се движат до 6 инча. Т.е. ако те искат да предприемат движение 4 инча, могат да го направят, абсолютно не е проблем. Може буквално една единица да изпревари друга и тази да не се мести и това отново е възможно. Движението на всички единици е много специфично и е описано в тази книга. Това са най-общо правилата на Warhammer. Ако има дадени правила, които не са описани тук, те са описани в кодекса на вашата армия. Ако дадена армия ви е заинтересувала, разгледайте се към нея. Обещавам ви, че няма да ви разочарова. Относно стрелянето в играта и фазата за стреляне, нещата стоят последния начин. Всяка единица, която има оръжие за стреляне, може да стреля. Умението да стреля е на дадената единица. В правилата на играта и правилата на специфичните единици са описани какви умения има и колко добре може да стреля. В случая, в примера на тези единици, те общо взето могат да стрелят по еднакво добре. Величината, с която се измерва умението на дадена единица да стреля, се нарича балистично умение и то, както казах, е специфично за всяка единица. По стечение на обстоятелства и тактическия маринец, и моторите, и терминаторите имат едно и също балистично умение, то е в случая 4. Балистичното умение, както обясних, показва колко добре може да стреля една единица и начинът, по който се измерва, е опростено казано от 7 вадим балистичното умение и на тази цифра на зара или нагоре единицата оцелва. Всички единици са екипирани с разнообразни и различни оръжия. Например, този тактически маринец, той има плазма Cannon. Този плазма Cannon не стреля както всички останали, примерно с куршуми или примерно единичен изстрел. Той стреля с такъв blast template или взривов маркер. Реално погледнато той може да покрива повече от една единици. Специфично правилата да се стреля с това оръжие са по-специални и няма да ги обясняваме точно в момента. Тези мотористи, например, освен че те носят в себе си оръжия, моторите им също са екипирани с оръжия. Това са болтъри, това е буквално най-емблематичното оръжие в Warhammer вселената. Те, например, могат да стрелят на разстояние 24 инча, плазма Cannon, например, стреля на 36 инча. Терминаторите в случая, както виждате, са екипирани разнообразно. Този, например, има Assault Cannon или така оръдие. Така прилича малко на Gatling, но Gatling е запазена марка и не биха могли да го кръстят така. Той също стреля много надалече, стреля по 4 изстрела. Всички оръжия, както казах, си имат профили. Това е плазма гън, плазмена пушка, да. Друго много важно, съвсем основно правило в играта е, че дадена единица, за да стреля по друга единица, трябва да може да я вижда. Сега, логично е, че ние не можем да попитаме тези пластмасови терминатори дали могат да виждат този тайфъс. Затова най-общо се следва правилото, че гледаме от тяхната гледна точка или дори може да ползваме ето това, дали те ще виждат. В случая това райно определено пречи за да видят тайфъс и съответно не биха могли да стрелят по него. Ако той беше примерно така закрит и райното го покрива горе-долу, да, той ще има прикритие от тях. Това са вече съвсем други правила за по-нататък. Истината е, че това, което се случва на полето, е наистина което би се случвало с тях, ако това беше наистинска война.
Както вече говорихме, умението да стреля с дадено оръжие принадлежи на всяка една единица, но въпросът е как точно става това нещо. Както с повечето неща и повечето такива настолни игри, Зара е цар, нещата се решават с 6-тенен зар. Например, тези мотористи могат да стрелят, да кажем, 2 пъти на ход. Нещата са малко по-специфични, но ако вече ви интересува, може да разгледате конкретно техните правила. Да кажем, че тези 3 мотористи могат да стрелят 6 пъти в случая. Ще ползвам черния зар, за да не търся друг. Както казахме, тяхното балистично умение е 4 и да кажем, че те ще стрелят по тези терминатори. За тази цел, оръжията им трябва да са насочени към тях. Warhammer е практична игра. Всички настолни игри са практични игри. Не можеш да стреляш по нещо, което не виждаш, не можеш да стреляш по нещо, което не е пред теб и също не можеш да стреляш по нещо, по което не си насочил оръжията. Но да кажем, че в момента тези мотористи виждат тези терминатори, ще стрелят по тях. Както казахме, те имат по 2 изстрела. Съответно, балистичното им умение гласи, че те ще оцелват на 3, 4, 5 или 6 от зара. В случая те стрелят по терминаторите и оцелват 6 пъти. Не винаги се случва, но да, случва се. Съответно, това са 6 изстрела, които са оцелили. Това не е задължително, че те ще причинят някаква щета на тези терминатори. Освен умението да стрелят, оръжията, които притежават, имат конкретен профил с сила на самото оръжие, на какво разстояние стреля и други специфични правила, които притежават. Съответно, силата на тези оръжия е 4. Сравнено с терминаторите, които също си имат профил, те имат една величина, така да кажем, която се нарича toughness или издържливост. Въпросните терминатори имат издържливост 4, което за специфичния случай, когато сила 4 срещу издържливост 4, раняват, т.е. способността на оръжието да причини рана на въпросната единица е на 4, 5 или 6 от зара. Отново тези правила ги има описани в книгата с правилата, как се сравнява сила срещу издържливост при стреляне. Не бих могъл да ги обхвана всичките в момента, както и всички оръжия, които съществуват. Но за конкретния пример, тези мотористи оцелиха тези терминатори 6 пъти и съответно да видим колко рани могат да им нанесат потенциално. Защото нещата, за съжаление, не са толкова прости, особено срещу терминатори. В случая Зара показа, макар да не се вижда много, показа само една рана. Тези двойки и тройки не успяват буквално дори да попаднат и да пробият броните им и така нататък, те не ги усещат все едно. Маринците са страшно яки копелета, признавам си. Така, да кажем, че за целите на тази демонстрация, примерно сме ранили 4 пъти. Работата е обаче, че тези терминатори, те са облечени в много тежки, яки брони. Те са буквално холещи танкове. И техните брони, както и всички други брони в тази игра, имат определен рейтинг на сила, образно казано. То е описано като Armor Save, т.е. шанс на бронята да спаси щетата, която е нанесена. В случая от тези потенциални 4 щети, има шанс броните на тези терминатори да отхвърлят всичките. В случая, оръжията, с които разполагат мотористите, както и повечето оръжия в тази игра, имат една величина, която се нарича Armor Piercing, т.е. способността да пробиеш бронята. Пробивност, ако искате го наречете. За съжаление няма как да преведем всички неща и да звучат хитро или не глупаво, но да кажем пробивност. От моториста ми падна. В случая техните оръжия имат Armor Piercing 5, т.е. те могат да пробиват брони от 5 и 6, т.е. брони, които имат Armor Save 5 и 6. За съжаление обаче на мотористите тези терминатори имат Armor Save 2, т.е. те спасяват щети на 2, 3, 4, 5 и 6 от зара. В случая има статистически погледнато доста добър шанс един терминатор да умре, но на практика точно това се случи. Аз хвърлих единица. От тези 4 рани, 3 от тях броните ги поемат в себе си, но тази една минава. И в случая един терминатор умира, защото те имат по една рана, т.е. могат да поемат една рана.
Това, както казах, е специфично за всяка единица и е много различно. Този терминатор се умира. Те имат, както казах, по една рана. Например, този Hive Tyrant има 4, ако се спомням правилно. Някой сигурно ще ме поправи в коментарите. Той, например, може да поеме всички тези 4 удара, примерно да спаси 2 и да вземете другите 2 и да живее, примерно. Защото е готин, и е як, и е гаден, и е тиранит. Благодаря ви, че гледахте. Искам да благодаря на Club Level Up за съдействието. Информация за тях може да намерите в анотациите или долу в описанието на клипа. Ако сте харесали клипа, може да оставите по един лайк отдолу. Ако имате някакви предложения към нас, може да оставите в коментарите. Обещаем да ги прочетем, да не се сърдим. До следващия път.